Здравейте, вие отново сте с TechnoSector BG. В това видео ще ви направя ревю на 4K Wi-Fi Action камера. 4K спортна камера или така известните Action камери. Това е комплекта, който предлагаме. Познат е под марките X-Mart и Cam Pro. Значи комплекта има екшн камера с противоударен и водоустойчив кълъв кейс. Дистанционно за китката, с което може да правите снимки, видеа и различен набор от аксесуари за бърз монтаж. Това са основните аксесуари за монтаж, които са нужни на камерката. Също така кабелче за зареждане, което трябва да го включите в адаптерче просто или в USB на устройство, за да се зареди. Камерата е снабдена с батерия 900 мАч. Отварянето е малко специфично. Ето ще ви покажа във видеото. Издърпва се бутончето надолу и камерката се издърпва отпреди. Значи закопчалката се издърпва първо отпреди, после отзади се откопчава. Закопчаването е елементарно. Захапваме капака, бутаме. Откопчаване. Издърпваме бутончето. Издърпваме първо отпреди. Така, това е. Значи камерката. Вариме камерката. 4K Ultra HD. 4 бутона, Mode бутон, OK бутон, нагоре-надолу бутончета, слот за карта памет, вход микро USB, това е мисля, че мини HDMI. Микро, може би. HDMI. Батерийката е отдолу, тя е сменяема, има капаче, малко трудно се отваря. Издърпва се. Батерия 900 мАч. Имаме и допълнителни батерии на много добра цена. Батериите са много качествени. Издържат час и нещо. До час и половина, зависи от настройките. Така, затваряме обратно. Това, камерата се включва от предния бутон Mode. Задържаме за 3-4 секунди. Ето камерата е включена. От бутона Mode сменяме минутата. Първо се включва видео. С OK почваме да записваме. Няма карта памет, няма да запиша. Сменяме от предния бутон на снимки. Може да снимаме. Пак ни уведомява, че няма карта памет. Тук е менюто, в което може да разгледаме това, което сме снимали. No card. И тук вече са подменютата. Доста богата е на подменюта и настройки допълнителни. Това е. Значи камерката може да се свържи и с смартфон, с Android и iPhone, Android и iOS системи. За да включим, камерата излъчва Wi-Fi. За да го включим, натискаме горния бутон. От долния бутон се включва и изключва микрофона. Натискаме един път, задрасква го изключение. Натискаме втори път, включение. От горния бутон натискаме и ни показва мрежата Action Cam. Долна черта, буквички и цифри, на всяка камера е различно и паролата по подразбиране от 1 до 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сега ще ви покажа, в предното видео ви показах как се сдвоя с Android. Сега ще ви покажа с iOS. Или по-точно с iPhone 13 Pro. Значи, първото, което трябва да направим е да изтеглим приложението. Камерата работи с приложението, което е записано в книжката. Значи, приложението е Go Plus Cam Pro. Не трябва да го объркваме с Go Plus Cam, защото и то е налично. За изтегляне приложението, както ви казах, е Go Plus Cam Pro. На кутията има QR код. Може да сканираме.
или директно може да го намерим. Аз съм го изтеглял приложението предварително, за да не се бавим, но ще ви покажа. Значи, сканираме QR кода. Така. Препраща ни към сайта на производителя. Тук е налично изтегляне за Android, директно изтегляне от Google и iOS. Аз избирам iOS. Така. Download. И ни праща директно в App Market. В случая аз обаче съм го изтеглял и инсталирал и давам само Open. В случая няма да се свърже, понеже трябва да направим нещо много важно. Първоначално. А по-точно свързване с Wi-Fi мрежата на камерата. За целта трябва да сме пуснали самата мрежа. Да сме включили, да бъде излъчвана. Така. Настройки. Сега трябва да се появи и мрежата. Ето е ActionCam, долна черта, цифрички, буквички. Парола от 1 до 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вписване. Камерата е вписана. Тук нямаме допълнително съгласие като на Android. Просто ни уведомява, че няма връзка с интернет. И сега вече може да отидем на самото приложение. Приложението, както ви казах, е Go+ Cam Pro. Натискаме върху приложението. Избираме първото меню. Ето тя е показана Action камера с Wi-Fi Sport DV. Натискаме, просто с едно натискане камерата би трябвало да се свържи директно. Ето е, тя се свърза. Просто с едно докосване. Камерата снима доста прилично, има фолио отпред на обектива, така че може да е малко по-мътно, но като се махне фолиото, снима още по-добре. Ето, гледайте. Така, тук някакво уведомление им даде. Какво е това уведомление? Така, изключваме мобилните данни. Излезе малко камерката по някаква причина. И така. И от тук вече може да си правим и нашите си настройки. Може да разглеждаме това, което сме снимали. Трябва да се позволи достъп. Така. Позволяваме пълен достъп. И това е. Първото е да гледаме. Показва нивото на батерийката. Елементарно е. Техносектор BG ще има линк под видеото към самата камера. Може да се разгледате, може да се поръчате. И това е. Техносектор BG.